Imagination how inspiring love could be. Това, което започна с една нощ разходка в София, се превърна в 3 глави, написани в различни държави и континенти. 3 националности, 3 места, една история, една любов. Кристина и Ясин доказват, че любовта е едновременно дълбоко лична и в същото време универсална. И понеже Кристина написала стиховете сама, тази сватба е не само празник, а жива антология на любовта в 3 действия пред всички нас. Това надминава въображението ни, колко вдъхновяваща може да бъде любовта. Дами и господа, за мен огромна чест сега да ви представя Mr. and Mrs. Allam. Може да целунете булката. Now you may kiss the bride.